Здравейте, приятели! Продължаваме с третата лекция за днешния ден. Нея съм я озаглавила втория ден, деня на любовта. Днеска сме втори и за това съм избрала една беседа от учителя от 2 януари 1929 година, втория ден. Лекция от общия окултен клас. Учителя започва така. Днес, както и в момента, е втория ден от новата година. Първият ден е ден на даване, на творчество, докато втория ден е ден на послушание. Който разбира това число и го прилага, всичките му работи през годината ще вървят добре. Който не разбира числото 2, той не разбира смисъла на послушанието. Работите на този човек не вървят добре. За коя нова година се отнася това? Не е определено. Всеки човек има по една нова година в живота си. Кога ще дойде тази нова година? Не е известно. Първият ден твори. Тогава той е майстор. На втория ден той прилага, реализира създаденото. Тогава той пее, свири, чете, работи. Природата върши най-хубавите си работи на втория ден. Същото трябва да прави и човек. Не започне ли човек една работа на втория ден, нищо няма да излезе от нея. Първия ден той ще мисли за тази работа. Идейно ще се подготви, а втория ден ще пристъпи към реализирането ѝ. Какво представлява 2 януари в традициите на българите? Според народния календар, това е Караманов ден, посветен на едрия рогат добитък и най-вече на вола. Свързани с обичая да се чистят оборите, има определено очистващ характер този ден. Пак имаме такова поверие, че който първи влезе в дома, той определя каква ще бъде годината за това семейство, в което е влязал за първи път в дома им. Празника накрая завършва с хоро на Мегдана. Православната църква на 2 януари чества родения в Рим Свети Силвестър, който е управлявал 21 години Римската църква и е покръстил император Константин Велики. Интересна история се разказва, понеже пак е свързана с вола. Интересна история се разказва за Свети Силвестър. Веднъж, когато са се били събрали езически магиосници и християни, един езически, силен езически магиосник пошушнал нещо в ухото на вола, казал му една дума, която е била име на някакво божество, и вола паднал и умрял на часа. Тогава Свети Силвестър му казал: добре, сега кажи друга дума, за да може да съживиш вола. Но се оказало, че магиосника не знае такава дума. Тогава Свети Силвестър се помолил на Бога да съживи невинното животно и животното оживяло. Така се видяло, че християнската молитва е много по-силна от заклинанията на езическия магиосник. А какво е ежедневието на тръгналия в пътя на ученичеството за 2 януари? Върху земята, Розенкройцерите казват, че върху земята в този ден работи ангелската иерархия на Скорпиона. Нейното енергийно влияние се подсилва от участието в процеса на апостол Йоан Възлюбеният. Неговия символ е потир, чаша.
За да се хармонира с вибрациите на деня, търсещия ученик трябва да развива в този ден мистичност, духовно възраждане, любов и мъдрост. Това всъщност е ден за размишление, за разбиране на енергиите на трансформацията и медитация е добре да се направи върху думите от Евангелието на Матей, 5 глава, 8 стих, блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. В книгата на Хермес числото 2 се разглежда в трите свята. Като в Божествения свят числото 2 е изразител на Божественото съзнание на Абсолютното същество, което съдържа в себе си миналото, настоящето и бъдещето на всяко проявление. Това е сефирата Хохма. В умствения свят числото 2 е отражение на единството, разбиране за видимото и невидимото, а в физическия свят числото 2 е символ на женския принцип на жената. В частен разговор с учителя в град Русе преди 100 години, на 1 януари 1921 година, учителя обяснява на учениците си. Старата 1920 година си отиде и е вече извън земята, а след 100 години си отиде 2020 година. Отива си 1920 година с голям керван, 35 милиона души и повече от 100 милиона добитък. Да не забравяме, че в 1919 и 20 година в Европа има пандемия на така наречената испанска болест. Хората са царе, владици, управници, народ, граждани, дядовци, баби, цял народ от 35 милиона с всичкото му състояние. Тя, 1920 година, дойде само с една тояшка, като Яков при Лавана, а се отива с цели съкровища, придобити и подаръци. 1920 година даде 40 милиона души родени. Дойде тържествено, отива си с подаръци. Това се отнася и за нас. Тази година си отидоха много хора от пандемията на COVID, но същевременно се родиха и много нови души, които са божествени пратеници да изпълнят задачата, която носи Водолея. Учителя говори, че 1921 или ако говорим за сегашния момент 2021 година, идва церемониално, тържествено, с всички ония духове, които ще получат плът, за да работят между хората за повдигане на човечеството. Идват работници. Това е пак в Русе, пак 1921 година, 1 януари. В същия разговор учителя обяснява. Със заминаването си, 1920 година отидоха си и всички уволнени от служба. При срещането си, 1920 или сега както сме 2020 и 1921 сега както сме 2021 се поздравяват с ура и се разминават с благо. Пожелания на добър път на едните и на другите. Състоянието и положението на Луната показват, че много работи през тая година ще се изпразнят. Но ако погледнем, 2021 година също започва след пълнолунието, което беше на 30 декември. Тоест, също започваме с разсип на Луната. Имаме почти идентични състояние на Луната. В тялото на човека, казва учителя, работят ангели, архангели.
В дърветата също. Затова тялото трябва да се пази, а дръвчетата да се отглеждат с обич. Защото в тях се проявява Господ и тогава с нашите грижи те ще дадат много плод. Пак в същия разговор учителя говори какво ще се случва в останалите години след 21-а. 1921 година е строга, защото бащата и майката идат. Числото 1 и 2, като бащата е строг. Както сега сме 2021 година. 1922 ще дойдат двете майки, духовната и световната. С нея си отива 19 век и започва 20 век. Векът на правдата. Ако го направим съотношение с днешното време, т.е. 22-а година ще си отиде 20 век и ще дойде века вече на любовта, ако вървим по пентаграма. 23-та година учителя определя 1923-та като година на размириците. 1924-та той казва, че ще дойдат бащата и майката на народа. А 1928-та ще дойде Божествената майка. Можем да направим същите съотношения за времената, в които ние живеем. В лекцията си на общия окултен клас, втория ден, от 2 януари 1929 година, учителя обяснява, че новата 1929 година започва с сряда. Значи тази година е под влияние на Меркурий. Това показва, че вие ще започнете работата на втория ден за реализиране на своите стремежи чрез ума. Тази година ще работите с ума, а не с воюване. Където отидете тази година, все ще ви бият и ще плащате данък. Тази година не позволява на ученика да носи тояга, нито сабя. Тоягата, сабята ще бъдат на челото ви. Каквото предприемете, ще мислите. Първо ще мислите, а после ще действате. Ако го съотнесем с днешното време, новата 2021 година започна в петък. Следователно, тази година е под влиянието на Венера и по-висшата й октава Нептун. Зависи кой с кои енергии ще се свържи. Това показва, че вие ще започнете работата на втория ден за реализирането на своите стремежи, но вече чрез сърцето. Тази година ще работите със сърцето си, а не с воюване. Трябва да имате благородното влияние на Венера, за да обичате, обяснява учителя. Освен това, знаем, че 2021 година е годината на белия метален вол. Волът в китайския хороскоп символизира увереност, търпеливост и сила. В годината на вола се очаква да не липсват перипетии, но тя ще бъде изпълнена и с много късмет и просперитет. Защо споменавам китайската нова година? Защото според древния български календар, ние тази година посрещаме 7529 година, която започна на 21 декември, като доказано е, че всъщност китайците осъществяват своя календар въз основа на древния български календар. И пак продължавам с беседата втория ден от 2 януари 1929 година на учителя, лекцията му пред общия окултен клас. Като разглеждаме новата година, 1929, като число виждаме, че сбора от цифрите е 21.
А знаем и пък, че ние сега в момента сме 21 година. Числото 21 може да го делите, умножавате, вадите и събирате с други някои числа. Различните действия показват различни отношения. Различните отношения пък дават различни резултати. Например, да извадиш любовта си, това значи да я проявиш. Да умножиш любовта си, това значи да покажеш нейната сила. Да разделиш любовта си, това значи да й дадеш възможност да се развива. И най-после, да събереш любовта си, това значи да я увеличиш. В природата тия процеси се извършват едновременно. Първите два процеса са външни, а вторите два са вътрешни. Ако човек не може да прекара любовта си през тези четири процеса – изваждане, умножение, разделение и събиране, едновременно той нищо не е разбрал. Който разбира нещата правилно, той може да превежда математическите действия и най-важното – да ги прилага в живота си. И така, нека да разгледаме новата 2021 година като число. Виждаме, че сбора от числата й, тук съм ви го дала, 2, е 5. И защо именно числата 2 и 5 имат еднакво отношение към нас? Числото 5 е сбор от произведението или сбора на 2 по 2 плюс 1. Следователно, човешки ум не е нищо друго, освен две жени, оженени за един мъж. Човешки ум се разговаря с двете жени, като се спогажда с едната си жена, а с другата не може. Това е държава с две партии, от които едната е консервативна, а другата е демократична. Според окултистите, едната жена е висше ум или висше манас, а другата е нише ум или нише манас. А това аз наричам ум на двете жени. Но такъв ум, според сегашните закони на църквата, е осъден на отлъчване. Някои казват да облагородим, да възвишим ума си. Да, но затова той трябва да се научи да живее само с една жена. Колко ще останат тогава? Като извадим 2 от 5, ще останат 3. То е числото, от което може да започнем нашия живот. Мъж и жена може да се карат, но когато започнат да се карат две жени, тогава се дига и дим и прах в къщата. Това е този цитат е от неделната беседа «Отхвърления камък» от 1 юни 1919 година. Интересното е обаче, че ако съберем числата на по българското летоброение на годината 7529, ще видим, че и тази година също е петица на българите. Така. И какво приложение? Един цитат съм взела от лекцията от младежки окултен клас от 6 декември 1925 година. Какво приложение има числото 2? Защото сега все пак говорим за втория ден от годината. Всяка една нова идея, всяка една нова мисъл, числото 2 трябва да се намеси. И тогава, щом ви дойдат всички изпитания, вие ще се радвате, че числото 2 се е родило и вие го разбирате. За сега хората разбират само числото 2. Разбират го, понеже страдат. Като страдат, то е числото 2. На числото 2 обратният процес кой е? Кое е равносилно на двете? Четворката. След две се е родило 4 по закона на еволюцията.
Трите се е родило после. Вие мислите първо едно, после две, после три. Е, не е така. Най-първо се появява двете, после се проявява четирите, а после трите светът се оформя и самоопределя се. Взема една разумна насока. Това означава четворката. Той число още не го разбират. То сега влиза в света и ще го разберем. Сега разбираме двойката и ще минем в четворката. И започваме да разбираме вече четирите. След това ще минем към трите. Три спада вече към Божествения свят. Четири е човешко число. Вие казвате, след двете идват трите. От човешкото, Божественото не се ражда. Когато изучавате кабала, например, геометрически човешкото и Божественото, то образува дома. Това вече е появяването на числото 5. Искам да ви оставя идеята за числото 2. То ще роди една нова мисъл и винаги, когато дойде числото 2, ще знаете, че то носи нещо хубаво. Може да започне зле, но винаги то носи нещо хубаво. От лекцията от втория ден, от 2 януари 1929 година, учителя казва, числата, геометрическите фигури, представят азбука на божествения език. Всяко число крие в себе си известни сили, вследствие на което всеки човек има по едно любимо число и по един любим ден от седмицата. Това не са суеверия, но са изпитани неща. Кой не е изпитал доброто въздействие на някои числа или дни върху себе си? Някой ден човек е разположен, а друг е неразположен. Като пишете числата, вибрациите на някои от тях се отразяват благоприятно върху вашия ум и върху вашето сърце, а на други някои се отразяват неблагоприятно. В Божествения промисъл, неделна беседа от 6 юни 1915 година, учителя ни съветва. Съвременните хора трябва с много аргументи, факти и логически заключения да ги убеждаваш, че има божествен промисъл, който чрез известни закони направлява човешкия живот. Всички мисли, желания и действия се определят от известни закони. По някой път на това, което се случва в живота, което е странно за нас, ние даваме криво тълкование и вследствие на това сме си образували с течението на време, на времето и в ред поколение една чудновата философия, че всичко в света било произволно. Тоест, че нямало ред, порядък, че правото било на силния, на умния, на хитрия и така нататък. Има ли нужда да доказвам, че това е голямо заблуждение? И виждате, че и сега е заблуждението така по отношение на пандемията. Говорим, че това е замисъл на някакви различни конспирации, но за да бъде може да е конспирация, може да е всичко, но това е допуснато от провидението. Т.е. допуснато е от висшите същества, защото те при всички случаи това, което се случва, ще го обърнат за добро. Пак в тая неделна беседа Божествения промисъл от 6 юни 1915 година учителя продължава да обяснява. Като наблюдаваме живота на Христа, виждаме, че Христос всякога е обръщал внимание върху малките неща. Но Той казва направо на учениците си: не бойте се, вашия живот е осигурен. И им привежда пример, че от 5-те връбчета нито едно не падна на земята без волята на Отца.
Защо Христос не е взел едно връбче, а е взел числото 5? Тук има един закон и всеки, който се намира в този закон на числото 5, той не пада без волята на Отца. А ние виждаме, че тази година, особено за българите, е под знака на петицата. Вие имате числото 5. 5 чувства, 5 пръста. Той е емблемата на човека на земята. Числото 5 представлява човека, умния, мъдрия човек и казва, че този мъдър човек не пада до тогава, докато не сгреши. Докато сте умни и изпълнявате волята Божия, вие няма да паднете. В деня обаче, в който сгрешите, Господ ще позволи едно от тия връбчета да падне на земята. А щом падне, ще почнат да падат и космите ви от главата, което ще рече, че ще започне да се разрушава вашия живот. И тъй, имайте винаги предвид, че Божия промисъл бди върху вас. До тогава, докато вие вървите неотклонно по Неговите закони, отдалечите ли се от Него, вашия живот започва да се разпада. Тогава обърнете се отново пак към слънцето на този промисъл, за да почне растенето наново. Тоест, винаги да търсим връзка с Христовото съзнание или, ако говорим кабалистично, с Тиферет. В лекцията втория ден от 2 януари 2029 година учителя ни казва: сега, като говоря за числата, аз имам предвид простите числа от 1 до 10. Всеки човек има по едно любимо число, което се определя от особеностите на неговия характер. Например, индивидуалиста обича числото 1. Той обича всякога да бъде сам, във всяко нещо да бъде единствен, но същевременно има нужда поне един човек да знае, че той е сам, че е единствен и че като него друг няма. В такъв случай той не е единица, но е единица и половина. Значи нещо не му достига. Въпреки това, той има съзнание за себе си, че е по-голям от другите. Той счита, че те произлизат от него и трябва да му се подчиняват. Когато някой иска хората да го обичат и да му се подчиняват, той трябва да им е дал нещо, да се е пожертвал за тях. Хората обичат Бога и му се подчиняват, защото той всичко им е дал и всеки момент се жертва за тях. Числото 2. За да обичате някого, той трябва да е вложил нещо във вас. Той трябва да е пожертвал нещо от себе си заради вас. И жертвата не е външен, но вътрешен процес. Тъй, щото невъзможно е да обичате човек, който не ви е дал нещо от себе си. Даде ли някой нещо от себе си на известен човек, двамата заедно вече образуват права линия. При тези отношения те могат да направят всичко онова, което се крие във възможностите на правата линия. Любовта и мъдростта образуват правата линия. Триъгълника представя сложни отношения на тия по-сложни отношения от тия на правата линия. Числото 3. Той включва в себе си три добродетели – любов, мъдрост и истина. Върху тия добродетели именно почива дума. Казахме, че думът е петицата. Вън от себе си и вътре в себе си човек има дом. Вътрешният му дом е основан върху неговия ум, неговото сърце и неговата воля. Ако разгледаме кабалисти, психичното тяло на човека, неговия ум е в ход,
Неговото сърце в Ницах и неговата воля се изразява чрез личността в Есот. Следващия триъгълник е отношение между духа, душата и ума на човека. Или това е Тиферет, Бина, Хохма. Тиферет е висшия ум на човека, Бина е неговата душа и неговия дух е Хохма. Волята на човека определя посоката, към която трябва да се движат ума и сърцето, защото волята, която е фиксирана в Есот, се намира в средната колона на дървото на живота. Волята се проявява правилно само тогава, когато е израз на ума и на сърцето. Когато говорим за сърцето и за ума на човека, имаме предвид разумното сърце и онзи ум, който е израз на интелигентност. Да набиеш човека, да го нагрубиш, това не е израз на воля. Да възкресиш мъртвия, това значи воля. И ето виждаме, че светеца, на който е определен за днешния ден, Силвестър, е имал волята да възкреси мъртвия вол. Тоест, той е имал връзка с Бога. И така, понеже започваме първия ден от тази година за Кабалата е на втори, затова във втория курс ще започнем с изучаване на книгата на Михаил Иванов, Космичните везни, числото 2, като днеска ще започнем първо от страница 21, а после ще се върнем другия път от началото, понеже втората част на първата му лекция, която е озаглавена Космичните везни, числото 2, отговаря на темата, която днеска разглеждаме. Числото 2. Науката на посветените, казва Михаил, има за цел да ни запознае с произхода на нещата. А произхода на нещата, това е света на идеите, на принципите и на числата. Сътворението и цялото многообразие от събития, проистичащи от него, могат да се сведат до числа. А науката на посветените ни разкрива как тези числа се задвижват към действие. Числото – това е идеята. А цифрата е неговата одежда, т.е. изписването, неговото проявление. Цифрата е външен облик на числото. Ако се умеем да вдъхнем живот на числата, да разберем как функционират те, как работят, виждаме, че те са сили, действащи в природата. И тук Христо на времето изнесе една много интересна лекция за числата, в която говореше, че така наречените арабски цифри, защото те са всъщност индийски, когато се замерят радиестезично, те дават самото число. Движат се два пъти, един път, в зависимост от цифрата, която сме изписали. Докато така наречените римски цифри, те нямат вибрацията на числото, което изразяват. Тоест, индийската култура е дала истински външен образ на числата. Древните индуси. Ако се умеем, казва Михаил, да вдъхнем живот на числата, да разберем как функционират те, как работят, виждаме, че те са сили, действащи в природата, а тяхното събиране, изваждане, умножение, деление, те пораждат формите и движенията. Съзерцавайки черупката на един охлюв, тук съм ви дала, или структурата на един кристал, ще се възхитим как може да се възхити човек на работата на числата.
Всички основни принципи на аритметиката ги преоткриваме отново и отново в камъните, в растенията, в животните, в звездите, в човешкото тяло, в психиката на хората и дори в тяхната съдба. И затова тук съм ви дала и схемата на света Брия и до... Опа! И света Ацилут. Но сега ще разгледаме света Брия, където във втория ден започват всъщност да се изработват формите на всичко, което съществува, постепенно да се изработват формите на всичко, което съществува в света, в космоса. А третия ден вече започва суша и растения, четвъртия ден са небесните светила, петия ден са риби и птици, шестия ден са зверовете и хората и на седмия ден си е починал Господ. Разбира се, това са големи епохи в развитието на Вселената. Еони, да. Ние даже не можем да си ги представим с нашия ум. Но втория ден на сътворението е много важен, защото виждаме, че то е над четвъртия ден, когато са създадени небесните светила. Тоест, това, което ние четеме като указание от астрологията, винаги може да бъде отменено от по-горния триъгълник Тиферет в Бина. Тиферет, Бина, Хохма. Защо? Защото ако успеем с нашата молитва, с нашата медитация да достигнем до тези светове, тогава ние можем да помолим съществата, които живеят в това небе, да отменят нещата, които са предвидени от планетите и за даден човек или за група хора, или дори за цялото човечество. Затова се казва в Библията, когато Содом и Гомор е ставало въпрос дали могат да бъдат спасени, ако имало 10 праведника, нямало да бъдат унищожени тези градове. Тоест, да бъдат изработени поне от 10 човека някакви добродетели. И за това, колкото и да е тежко положението и да са тежки квадратурите, които се предвиждат на небето, ако ние в това, ако използваме тези енергии, използваме тези страдания да изработваме добродетели, то това, което се предвижда като катаклизми и катастрофи на Земята, може да бъде отменено от по-висшите светове. И така да продължим с Михаил. Да разгледаме числото 2. Откъде идва формата на неговата цифра? Първоначално тя е била изписвана не точно така, както сега е позната. Завъртулката в началото и се е появила по-късно. Става въпрос за тази завъртулка тук. От начало тя е изглеждала като две успоредни линии, свързани с една черта. Все едно изписваме буквата Z. Тази черта, свързваща двете линии, е много важна. Тя означава, че тези два потока, ето ги двата потока и чертата, която ги свързва, тези два потока не са нито отделени един от друг, нито са в противоречие един с друг, а в действителност става дума за един и същи поток, който циркулира на два различни плана. Всичко протича също, както при въздушните течения в явлението конвекция, циркулиращи между Земята и атмосферните слоеви. Онази част от течението, която се движи близо до земната повърхност, се насочва в една посока, а другата, движеща се нависоко, в обратна посока.
И човек си дава сметка за това, наблюдавайки посоката на движение на облаците и тази на вятъра ниско над земята. Вижте същото и хората, които въртят едно колело, натискайки две дървени ръкохватки, разположени диаметрално от двете страни по ръба на колелото. Не можах да намеря точно да ви покажа такова колело, но това е горе-долу. Едните от едната страна, а другите от другата страна. Изглежда така, сякаш едните натискат в една посока, а другите в друга. Но в действителност, тъй като колелото се върти, те действат в една и съща посока и усилията им се обединяват. Ала, за да се стигне до това заключение, трябва да се намирате над тях. Ако останете на тяхното ниво, винаги ще оставате с впечатление, че действат в две противоположни посоки. Въртението на колелото се осигурява от работата на тези две движещи сили, привидно противоположни. Този нагледен пример е интересен за изучаване. Той разкрива, че тези два потока, наглед противоположни, в действителност съдействат за постигането на една и съща цел. Това е така, защото са свързани с центъра. А във Вселената този център е Бог. Изучавайки числото 2, трябва да държим неотклонно тази идея в съзнанието си. Дали в цялото творение или в самите сътворени същества, всички аспекти на живота се управляват от числото 2. Ала, човек може да схване числото 2, само ако държи в съзнанието си числото 1. Съществува само една реалност. Но единицата се поляризира и всичко останало проистича от тази поляризация. Най-същественото за нас е да разберем естеството на тези два полюса и как работят заедно. Ако отношенията им са хармонични, може да се каже, че наистина има поляризация. Става нещо аналогично на знаците на приятелство, които хората се изпращат отблизо или далеч. Иначе вече не може да се говори за поляризация, а за разделение, за противопоставяне. Тук той иска да ни покаже, че поляризацията не е нещо отрицателно. И трябва да правим разлика между поляризация и противопоставяне. Да, поляризацията е принцип, докато противопоставянето е на човешко ниво. Вместо да свършат дадена работа в разбирателство, в хармония, двете страни се противопоставят една на друга и в крайна сметка се разрушават взаимно. Всъщност, от разделянето може да излезе също и нещо подобно на покълването и поникването на едно зрънце. Ето тук съм дала едно зрънце. И тук как постепенно то дава плод. За да покълне едно житно зърно, например, то трябва да се поляризира. Преди покълването зърното е едно, но щом го посеем в земята, то се превръща в две. После идва три, числото три, което е зародиша, който се е съдържал в зърното и сега, понеже този зародиш покълва, той започва да черпи сили от двете части на зърното. Двата принципа хранят третия, който расте и се развива. Следователно, в зърното имаме разделение, а после ферментация и самото зърно изчезва. Но ставаме свидетели, въпреки че ставаме свидетели на неговата смърт, ала тази смърт има своята роля не само в природата, но и във вътрешния живот. Именно благодарение на тази смърт, човек се пробужда за нов живот. Исус е казал, ако житното зърно не падне в земята и не умре, то остава само. Ако ли умре, много плод принася. Това е в Евангелието на Йоан, 12 глава, 24 стих. Ала това вече е друго таинство. Числото 2
е число на посвещение. Всички най-дълбоки и най-сложни, най-опасни въпроси се съдържат там, в числото 2, което крие в себе си даже и тайната на съществуването на дявола. Всичко, имащо отношение към числото 2, е трудно. Дори за втория ден на сътворението Бог не е казал, че е добро. За всички останали дни е казано и видя Бог, че беше добро. За втория ден обаче нищо не е казано. Бог не се е произнесъл за този ден. Числото 2 е най-опасното, защото в него се намират всички възможности за разделение, за раздвоение, за избор между два пътя, за отклонение и следователно оттам започва и злото. Не на всеки е дадена възможността и силата да проникне дълбоко в учението и тайнството на числото 2. Когато човек го разбира и е способен да работи с него, тогава то е числото на реда и порядъка, на хармонията, на съзиданието, а това е числото на противопоставянето и разрушението за онзи, който няма в себе си мъдрост. Следователно, всичко зависи от нас, от нашата способност да се учим и да разбираме. В зависимост от нашата степен на разбиране и нашето поведение или доброто или злото, идват като резултат от срещата на тези две сили. Висшата жрица, представена от втората карта Таро, тук съм ви дала от няколко колоди картата Таро на висшата жрица. Това е марсилското Таро, това е на Уайт, а тези са едно италианско Таро и египетското Таро. Висшата жрица седи пред два стълба, тук най-добре се виждат двата стълба в картите на Уайт. Блаз и... А между тези два стълба е опъната голяма завеса, ето е завесата отзад, която скрива и препречва входа. Висшата жрица държи в дясната си ръка, виждате, че навсякъде, но най-добре в египетското Таро се вижда, дясната си ръка, полуотворена книга. Впрочем, това е единствената карта Таро, в която се появява книга. А в лявата й ръка има два ключа. Тези символи означават, че трябва да преминем определено обучение, за да придобим ключовете, позволяващи да разтворим завесата и да получим достъп до таинствата. Книгата е числото 2 и ключовете също са 2. Числото 2 символизира входа към светилището. Преминавайки през тази врата, се озоваваме пред необикновен и таинствен път. Човек не може да знае какво ще срещне, следвайки този път, но е сигурно, че ще стигне до големи открития. Висшата жрица ни казва: «Учи се, дете, и ще видиш към всичко, и ще видиш как всичко във Вселената е прекрасно устроено от Създателя. Ако не се учиш, няма да имаш едно точно и правилно виждане на нещата. Няма да бъдеш способен да правиш правилна връзка между елементите на числото 2, ще срещаш противодействие и врагове и тъй в борба, беди и нещастие, ще познаеш действителността на числото 2. Има само едно нещо, казва Михаил, което трябва да бъде разбрано. Едно единствено. Числото 2, съществуването на два принципа, положителен и отрицателен, мъжки и женски.
Вселената е създадена от тези два принципа и следователно тя ще продължи да съществува, както и човечеството ще продължи да съществува и да се развива единствено благодарение на работата на тези два принципа. Ще кажете, нима е толкова просто? Казахте ни, че било трудно. Ами да, толкова е просто. Защо само да търсим как да го усложняваме? Усложненията идват единствено от неспособността на хората да разберат и използват правилно различните прояви на тази полярност. Двата принципа са в основата на живота и ние ги откриваме отново и отново във всички житейски явления, независимо дали те са физически, психични или духовни. Да се върнем към учителя, към лекцията втория ден от общия окултен клас от 2 януари 29-та година. Искате ли да успявате в живота си, ни казва учителя, започнете с закона на послушанието. Чрез послушание човек придобива любовта. Любовта се проявява през втория ден на Божествената година. Мъдростта през втория ден на ангелската година, а истината през втория ден на човешката година. Това са идеи, върху които трябва да мислите. Като размишлявате върху тия въпроси, ще дойдете до положение навсякъде да виждате Божественото. И тогава, като човек, ще знаете за себе си, че едва сте навлезли във втория ден на любовта, на мъдростта и на истината. И едва сте започнали да се проявявате. Вторият ден на сътворението в Библията гласи: И рече Елохим да бъде простор сред водите и разлъчи водата под и над простора. Ето го, вторият ден, това е триъгълника Хохма, Тиферет Бина. В светлината на дървото на Брия това става ясно разделение между двата свята. Елохим разделя долен Ацилут от горна Брия. Твърдта простора Елохим е нарекал небе, което е едно от имената на Брия. Еврейското име на небеса е Шамаим. Този Елохим, който твори Брия, е Яхве, ето го тук, е Яхве Елохим, който всъщност се намира в Тиферет на Ацилут. Действа с помощта на двете небесни воинства, на Хот и Ницах, в основата на лявата и дясната колони. Той е всемогъщия жив Бог на Есот, на Ацилут, Ел Хай Шадай, както и Господа на Малкут, на Ацилут, Шекина, Адонай. Шекина значи присъствие. Този е втория ден, ден на разделението, казва учителя в съборната беседа Пробуждане на съзнанието на ученика от 22 август 1927 година. Деня на разделението, за него Бог е премълчал, не е казал, че е добро и разлъчи вода от вода, подразбира, че Бог отделя божествения живот от човешкия. Във втория ден на лекцията от общия окултен клас от 2 януари 29-та година учителя разяснява: В битието, при създаването на света, за всеки ден е казано и видя Бог, че беше добро. За втория ден обаче нищо не е казано. Бог оставя хората да се произнесат за този ден. Втория ден е деня на любовта. Който разбере този ден, той ще разбере и любовта и ще види, че в нея всичко е добро. Който не я разбере, той сам ще създаде злото.
Значи, злото се ражда от неразбирането на втория ден, т.е. от неразбирането на любовта. Щом не разбира втория ден, човек няма право да се произнася за него. Понеже Бог е любов и като любов присъства в човека, последният няма право да се произнася нито за себе си, нито за хората. За проявите си той може да се произнася, но не и за себе си. Стане ли въпрос за хората или за самия себе си, кажи: Бог е вложил нещо добро в мене. Какво е то? Не знае. Щом не знае, нямам право да се произнасям. Ако Бог и до сега още не се е произнесъл за любовта, колко повече човек няма право да се произнася за нея. Неделната беседа Божествения промисъл от 6 юни 2015 година учителя обяснява. Божественият промисъл е строго определил всички неща и явления. Нищо не е случайно. Всички събития, от какъвто и да е характер, физически, психически или обществен, се ръководят и направляват от едно висше същество, което бди за техния ход. Тъй както поставят машинист да бди върху машината на трена, защото живота на пътниците зависи от машиниста, така и нашата земя, която се движи в пространството, има свой машинист, който по някой път туря в машината повече огън, по някой път по-малко. Пътят и на земята има известни кривини, завои. Земята някой път се приближава до някоя по-голяма планета, която и въздейства. Те са работи далечни, които в бъдеще ще изучите и ще разберете. И така, Божествения промисъл, да не забравяме, работи чрез триъгълника Тиферет, в Брия, цвета Брия. Тиферет, Бина, Хохма. Втория ден. Това ви приготвих за днеска. Следващия път, втора група, ще изучава космичните визни, числото 2, и ще започнем от началото на книгата, от страница 7. Ако тази книга не може да я намерите по книжарниците, можем да я поръчаме на издателството във Варна. То има от нея и можем да си я осигурим. И така, благодаря за вниманието и ви желая една успешна година под знака на петицата. Нека да изработим поне една добродетел от пентаграма, който учителя ни е дал. И тогава тази година можем да кажем, че е успешна за нас. Благодаря ви!